това видео ще видите как да настроите алармата на Casio Ediface ACB40. С бутона C избирате няколко пъти, докато ви изпише аларма. Може да ви изпише аларм 1. Тук ви дава дали е пусната или спряна. Задържате с бутон B, докато започне да ви мига и си преместите стрелките, ако е необходимо, когато пречат на визуалния дисплей. В случая нагласяме първа аларма. Както виждате, часа ни мига и трябва да изберем с бутони A и D за колко часа искаме да ни звънне алармата. В случая ще я настроим за 7 часа. С бутона C отново преминаваме на минутите и избираме с бутон A и D за колко минути да бъде алармата. 7 часа и 39 минути. Потвърждаваме отново с бутон B и алармата е пусната. Може да я направим на OFF или на ON. След това с бутона си излизаме, докато излезе датата.